Въпросите, които ви измъчват, но не може да ги зададете. Хората, които искате да попитате, но ви е трудно да ги срещнете. Вече можете. Всеки ден. От понеделник до четвъртък в 18 без 10. Телефоните на телевизионен омбудсман са на ваше разположение. Звъните директно. Питате без заобикалки. Протестирате, ако ви излъжат. Само в телевизионния омбудсман по Пловдивската телевизия. Здравейте! Мой гост е Веселин Костов. Веселин Димитров Костов, съм казал да се изпише, да се сетят хората кой е баща ти, Димитър Костов. Познават го нашите зрители, помнят го, Бог да го прости. А синът му Веско от години живее в Белгия и сега се е завърнал за малко или за много? За много, надявам се. За много. Така, ще говорим по две теми. Едната е какво прави в Пловдив. Така, общо интересно да чуем неговата оценка, като и той е активна гражданска личност. И другата тема, малко така разгърди, Браво Пловдив, едно сдружение, така ли? Сдружение на Браво Пловдив, което напоследък, който следи пловдивските медии, така влиза в фокуса на вниманието с своите благородни цели, които на всичкото отгоре ги изпълнява. Така. Айде за Браво Пловдив малко по-късно. Сега, Веско е пловдивчанин, баща ти беше от Мараша. Ти там ли си роден или? Не съм роден в Мараша. Не си. Не, в центъра съм роден, после съм живял в Каршака. Учил съм до 5-ти клас в Петър Ченгелов и тогава майка ми се ожени за белгиец и заминах за Белгия. Като дете, като всяко лято съм прекарвал тук. Майката на Веско е известна пловдивска журналистка в миналото, нали така? Точно така, да. Която е работила, разбрах, в една стая с бащата на Манол Пейков. Вярно е, да. И го помниш от детенци, нали? Много въртеше обръч. Имаше и конкурс, кой ще върти най-много обръч в овца. Добре. А ти как, като отиди в Белгия, предполагам... Бях дете. Си дете. Да, дете съм бил. И просто живота ми мина между двете държави. Бях като пинг-понкова топка от едната до другата. Ти сигурно знаеш, баща ми ти е разказвал много, да. Аз прикарвах лятото при него постоянно и другите ваканции, когато идвах тук. Така че следях всичко, какво правеше и някой път ме е карал даже да правя разследвания на чужди фирми в Белгия и в Люксембург. И аз съм участвал в тези разследващи схеми. Да. Когато баща му започна борба с корупцията, той беше един от малкото политици вече и граждани пловдивски, които си беше поставил за цел да разбие някои схеми, които и днес съществуват. И при едно от тези разследвания стигнахме до една офшорна фирма и не можем да разберем кой стои отзад. И тогава той ви каза, се обада на Веско и стигнахме. Стигнахме, да. До където? Стигнахме до Кипър. До Кипър. През Люксембург, през Англия, офшорките на Англия, Джерзи, оттам Кипър, всеки път със скрити имена. И накрая се стигна до взимането на парковете. И накрая ни наши момчета. И накрая ни наши момчета от Пловдив. Като стана дума за сделки, следиш ли в какво става Пловдив и особено... Да, напълно следя и съм потресен, честно казано. Аз, понеже съм се занимавал с бизнес дълги години, такава смешна сделка не съм виждал. Няма бизнесмен, който би се съгласил на подобна сделка, която е тази за парка в момента. За парка? Да. И то най-вече, да купят парка е нещо много хубаво. За цената е дискутиращо. Много дискутиращо. Разбира се, но след това самото плащане няма такова нещо. Просто в бизнеса няма такъв начин. Значи един, ако се откаже след 3 години, може да работи с вашите пари, вие през това време да теглите кредити, които трябва да ги плащат пловдивчани и след 3 години, ако се откажете, трябва да само ще върнете пари. Ще върнете парите и край на сделката. Това го пише в договора. Да.
А от друга страна, ако се откажат, значи тази страна може да работи с парите ви и няма никакви последствия. Вие сте загубили лихвите от кредитите през това време, а ако вие се откажете, губите капарото от 10%. Тоест 3 милиона, които трябва да се платят тази година за парка, и то не за целия парк, но и за една част от парка. Няма никаква логика, ако си бизнесмен, да се съгласиш на такава сделка. Баща ти имаше един лав, най-хубавата сделка е пишим парата. Ама веднага. Да, така е. Но тук е просто Плюс това, баш в края на един мандат е толкова съмнително. Предполагам, че европейските институции ще се захванат с тази история, защото е прекалено. Не знам. Вече сме в Европа. Едно време не бяхме в европейската общност. Сега, между другото, не знам ти доколко знаеш историята на тази сделка. Не, чета само това, което пише. Аз помня какво разказваше баща ти. Казва, минавам край общината и срещам, няма да кажа кои имена, какво става? И тук отивам и при кмета да уреди мина. Значи това е била среща половин час преди да се решат на тази сделка и сега кои са хората. Влезли в общината, да запазим в тайна. А следиш ли работа на Общинския съвет, където баща ти прикара 2 мандата? Да, следя напълно. Даже скоро бях 2 пъти там, следях бюджета и беше ми много емоционално, когато един от общински съветници цитира баща ми. Той даже не знаеше, че съм в залата, даже не знаеше, че съм му син и разказваше и за проекти на баща ми, които е бил направил за Коматево още преди 10 години и все още не са ги направили и докато не ги направят, транспорта няма да работи там и чистотата. И много интересно, че цитираха неговите неща след толкова години. Бях емоционално доста засегнат от това. Мисля, че все още баща ми има рекорда на най-много предложения. Най-много питания. Питания. Да. И сега сме приготвили една изненада. Питане номер 53. Ще видиш част от него. Мерси. Колеги, видеото. Гневно питане номер 53. Относно непосилно високите, несправедливи и незаконни такси за отпадъци за 2006 година в община Пловдив. Основание член 33 алинея 1, точка 4 от ЗМСМА. Господин кмете, таксата за битови отпадъци е стойността, цената на извършената услуга. Тя се определя според количеството битови отпадъци и съответно от необходимите технически и административни разходи за сметосъбиране, сметоизвозване и обработка на сметището на това количество. Следователно, всеки ползвател на задължителната услуга по почистването трябва да плаща според действителното количество отпадък, причинено от него и неговия недвижим имот. Недопустимо е да има различни цени на тази услуга в зависимост от вида на ползвателите, физически или юридически лица, от вида на недвижимите имоти, жилищни или нежилищни, от имущественото положение на ползвателите и така нататък. В град Пловдив управляващата антипловдивска тройна коалиция ОДС, ВМРО и ДПС издевателства над пловдивчани и пловдивските фирми, като определя необосновано високи, несправедливи и незаконни такси смет, предложени от общинската администрация. Въпреки че таксите са високи, градът не става по-чист и гражданите не получават услугите, за които плащат. Има сериозни данни, че се калкулират много на брой дейности по почистването, за които се съставят протоколи с невярно съдържание за извършена работа. Така, питане 53 за парите, които отиват за буклука. И това питане днес може отново да се възпроизведе и ефектът пак няма да бъде никакъв. Зрителите да не си помислят, че нашия оператор е аматьор и му се люшка камерата. Истината беше, че когато Димитър Костов правеше поредица от питания,
останалите съветници демонстративно ни пречиха, блъскаха камерата, говориха си, шумяха. Той беше една самотна птица, но не се предаваше. Това беше едно от големите качества. Никога не се предадеш. Добре, а ти сега, като гледаш какво става, не заговорва ли някакъв ген в тебе да тръгнеш в политиката? Разбира се. Много ми се иска, но не знам дали ще бъде толкова подкрепен. Той имаше толкова много приятели. С него не може да се върви по главната, ни да се отиде някъде в заведение. Може би ти го знаеш най-добре. Просто нямаше някъде, където да нямаш приятели. И навсякъде беше с... Който да видя някъде се запозная, всички ми говорят за него. Аз съм имам едно двойно възпитание. Малко съм, как да обясня, баща ми имаше едно, той ме е обучил и ме е възпитавал към негото, но също имаме едно двойно друго възпитание, което ме прави малко по-различен от него. И мисля, че сам човек трудно ще може да постигне неща. Той се бореше като Дон Кихот. Самичък. Аз мисля, че самичък човек не трябва да се бори. Това поне... И аз съм си мислил дали пък не беше прекалено единак. Може би да. Може би... И това точно раждаш тази реакция. Да, искаше всичко сам да контролира и може би трудно даваше и на другите също около него. Не бих казал власт ми да доверие да може да правят неща паралелно с него и да има просто едно доверие да правят повече и да събере повече хора около него. Той имаше няколко верни приятели. Да, разбира се. Които още са в контакт с тях, да? Като Васко. И други. И Васко още ден го видях да е жив и здрав. Чакай да чуем сега. Ало! Ало! Добър вечер на госта ви. Не хвана начало предаването, но гледам ТВ Омбудсман. Значи конкретно не може да се говори, нали? Не. Извинявай, сега сме на друга тема, която на теб не ти е позната. Значи, баща ти беше бизнесмен. Историите с Ален Мак ги знаеш. Тотално, да, знам. Ние бяхме първи, даже още нямахме телевизия, но правихме едни предавания, когато той дойде и ни разказа игрите около приватизацията. Освен това беше известен колекционер и скоро стана. Ние от време на време си спомняме за него и някой пита, какво стана с колекцията? Какво стана с колекцията? Неговата мечта беше да направи един музей в Пловдив. Да, мечтата му беше да има общ музей, даже с града, да бъде общо между частното и общинското. Това му беше мечта, за да не бъде всичко само частно или само общинско. Понеже нямаше много доверие на държавните органи. То си има резон за това, още повече в уния години. Надявам се да мога да му сбъдна мечтата в най-скоро време. Говорил съм с кмета на район Централен за поне да направим първо една временна изложба на колекцията, може би декември месец ще видим кога, в бившия Детмак. Сега е много красива зала за изложби. Или някъде другаде ще видим. Просто хората са много заети по време на изборите. И е сравнително сложно, но много бих искал хората да видят тази колекция, която наследих. И ще съм горд да я представя на пловдивчани. И ако стане така, както всичко сме предвидели, входът ще бъде безплатен за деца, за пенсионери и вече за останалите хора, който иска пари, ще отиде директно за нашата асоциация Браво Пловдив. То ще иска и сериозна охрана. Да, но имаме доста партньори, които като ще бъдат партньори в самата изложба. Различни фирми, понеже тя ще бъде доста скъпо. Не само охраната, ще има да се направят стъклени съндъци и тем подобни. Ще искат доста. През това имам отговорност прямо Националния музей за сигурност, за страховки и тем подобни, които трябва да се спазват. Да не стане с тебе като с Бошков нещо. Не, за разлика от Бошков, моите документи са перфектни. Аз наскоро научих, че неговите документи не са били изрядни.
И това много ме фрапира, не знаех защо. Той баща се беше срещнал с Бошков, ми е разказвал. Но нещо не се разбраха, доколкото си спомням. Един е колекционер, другия е бизнесмен, може би. Здравейте. Здравейте, господин Тодоров. Здравей. Добър вечер и на вашия гост. Добър вечер. Сега, като го виждам, се сещам за покойния му баща, който имаше подчертан, бих казал, изявен ярък интерес към културно-историческото наследство и по-специално на тракийското такова. Той беше не само меценат, той беше и колекционер, той беше и ценител и пазител, бих казал, на това наследство. И въпросът ми към неговия син е дали той е наследил нещо от баща си в тази насока. Благодаря. Както разбираме, въпросът е дали продължава, дали колекционираш или само пазиш, така да се. В момента колекционирането е доста сложна тема, понеже е почти нелегално да колекционираш вече. Не се издават нови документи, много трудно стават нещата или трябва да се купуват в чужбина. Много трудно се увеличи колекцията, нито да се продаде също. И двете са сложни. Не, че не може, но е сложно. Това, което за мен беше важно е да го запазим и да не се разцепва, защото имаме сестра, имаше и жената на баща ми, с които няколко години трябваше да се споразумим как ще бъдат нещата спрямо наследството. В момента аз съм единственият колекционер на античната колекция цялата и горе-долу аз нося отговорността пред държавата. Това означава ли, че се отказал от другото наследство заради колекцията? Има нещо такова, да. Има. И другото нещо, което е, малко хора знаят, че аз съм на втората книга на баща ми, която е за рицарите в Пловдив, Рене Дютри и всички други. Филипополското херцогство. Херцогство, да. Баща ме тормозеше всяка вечер да му привеждам от книги от старофренски. Слава Богу, бяха сканирани библиотеките от Google и беше много лесно да се намират документите и да се привеждат. Фактически до някъде съм участвал в писането на книгите. Той написа колко? 3 книги? 3 книги, да. Едната е за историята. Античната история на град Пловдив. Град Пловдив, за херцогството и за монети. И за монети. Имаше желание да напише за различните религии. Много държеше за различните религии в Пловдив, но за съжаление здравето му се развали. Той за религиите сме си говорили поне няколко пъти тук в това студио и някои неща е разказва, може би, сигурно сме ги документирали, но накрая не само здравето, той беше разочарован. Какво беше? И от издателите, ако искаш, му иска много пари, нещо. Имаше такова и се беше... Имаше, например, една от книгите, аз спомням, бях се дошъл за ваканцията, беше доста ядосан. Книгата му се намираше копия от книгата в по-малък, по-евтин формат с друга корица на черния пазар. На черния, на руския пазар, не знам на къде, продаваха. И обясненията бяха там графиста, дизайнера, бил съм махнал, не знам си какво, откраднал това, не знам, такива неща. Не беше много приятно. Здравейте! Ало? Ало? Не ви чувам. Така. А кой го накара да пише? Я кажи пред хората тук. Евгений Тодоров. Той признава. Най-хубавото нещо, което може би баща ми е направил, не е бизнеса, не са парите, т.е. ми е книгите, които ни остави. И това тръгна от един бас с вас, господин Тодоров. Така че ако някой е виновен за книгите, това сте вие. В продължение на няколко години ние пихме кафе долу и в едно друго кафене и с него си имахме един такъв хумористичен диалог, събазикахме един с друг и аз издавам една книга, втора книга и викам, ти не ми говори, ти не можеш да пишеш. Да видиш и така някакси тръгна. Това е най-хубавото нещо според мен, което е допренесъл и за града. Това е, че борбата му е едно, но книгите са най-хубави. Здравейте! Здравейте, господин Тодоров. Здравей, господин Костов, на телефона Петър Мечев. Здравейте. Аз съм човек, който гледам тази телевизия от много години. Много уважавам вашия баща.
Благодаря много. Неговите за Пловдив, който е направил. Събира книги, издари, така нататък. Само ще ви разкажа един случай за баща ви. Беше на гости при Евгений Тодоров и разказваше стои така на пейката и гледа една клошарка бърка в кофта за буклук. Аз го запомня, защото така ме трогна мене колко е добър бил баща ви. И той решил човека да даде някой лев. Отива и тя като се обръща гледа неговата учителка. Той се връща за сърмен. Вика, аз не ще дам парите, но тя как се почувства? Приятна вечер, аз имам само хубави. Аз мисля, че беше в юбилея на годината, Евгений Цуров. Да. Добро да пожелавам. Много ви благодаря. Малко съм емоционално докосна. Преди колко години почина, че... 6 години. 6 години, ето хората помнят. Айде сега, може би ще бъде. Ало! Много поздрави на сина на моя приятел Димитър Костов. Колко нощи, колко дни сме били в неговия офис, една групичка, която подготвихме неговата работа, която според мен е равна, дори според мен е много по-значима следа остане, защото тези питания в Общинския съвет за отвратителната буклучийска мафия, само той ги правише. Не знам, по едно време бяха над 20 питания, макар че той има 90 направени питания. Събирали сме си там 3 души, Ангел Кинов, Каратанев и аз, и си го спомням толкова ясно как залягаме за книги, защото това да разгадаеш тая мръсна буклучийска мафия, това е толкова сложна система, с хиляди поднаправления и с хиляди КСС-та и стойности. И той както така по едно време вика отгоре, гледа към мен като най-младия от групата и викам, няма да хода за кебабчета, за кефтенца. И веднага пращи някой и сме така много обичахме да от някъде идваха по едни кефтенца. Много интересни истории. Спомням си го един път само скубави неща. Спомням си, беше взел и ми тикви. Буквално тикви, като падни, тези тикви се разпръснаха по улиците. Беше голямо шоу. Много пъти. И работихме както, той като гледаш така човек, който изглежда не е много концентриран, но всъщност се концентрираш и точно когато трябва. Много мога да разказвам за него с часове и дни. Жалко, че вече няма такъв като него. Ето, днеска пак го споменах. Всъщност, вчера, когато в Пловдивска телевизия бяха се събрали лидери на общински съветници, на групи от БСП, от Демократична България, им казах, едно питане не сте направили. А аз лично съм им изпращал последните 5 години на Добромира Костов и на този младия там, кой беше Веселин Венелин, ми беше от... Просто ги е страх да засегнат тая тема. Или тяхният колега Георги Колев раздава много молкове. При Костов нямаше такова нещо. Без да му пука, излиза и всички бяха против него. Както и сега. Никой не смее, но сега няма един такъв като него. Благодаря. Добре. Сега от тези питания той в крайна сметка отнес един бой една нощ. Да, беше много ужасно. Аз отнесах 6 месеца ми спряха телевизията и ми струваше бая. Щеш нещо да... Да, този бой беше много интересен, защото предишния ден му взеха пистолета и правото и на другия ден сутринта го атакуваха. Беше много организирана между прокуратурата, между полицията, между мафията. Въобще бяха много добре синхронизирани. И това доста ме беше притеснило. Но той, макар и това, не му покаши и атакува. Той воюваше и с прокуратурата. С всички воюваше. Не му дремеше. Мисля, че осъди 2 пъти, а прокуратурата е осъдил и успешно. Каквото да е пипнал, е било успешно. Здравейте. Здравейте. Надявам се, че помолите. Чуваме се, нали го? По-високо. Чуваме ли се в момента? Да. Здравейте. Първо искам, както и баща ти Веселине са самоиронизиращи, да пожелая на моето погребение да има толкова хора. Когато бех на погребението, то беше цяла манифестация. И аз с вашия баща, говоря с вашия, а иначе той си вика ми помежду си на малки имена, съм учил от 1 до 3 курс и малко хора знаят, че той е завършил задочно.
в Пловдив. Той се бореше да няма оценка по-ниска от 6. Може да си представите какъв ум имал, каква мисъл, колко надарен е бил в това, което другите едва не скараха тройки. Мога да ви разкажа много случаи за вашия баща. Много бих искал. Единственото, което се спомням, са все весели истории и любимецът на курса. Така го ние бехме кръстили, любимеца на курса. В най-тъжните моменти намираше изход да се самоиронизира и да ни стане весело. Аз ще завърша само с това, че бех първия, който го посетих след побоя. Той този побой не искаше да го споделя с никой. Вие в офиса си там до къщата, нали знаете? Да, знам всичко. Старата къща Жан Жорес, не знам дали я знаете, там пък какви спомени имаме. И говорихме си за това, което казвате за изложбата, а не за побоя. И на другия ден отидахме в Стария Пловдив и аз му показах 3 имота, на които имоти той се спря и искаше да организира там тази изложба, да покаже това, което притежава. Така че този дух, който имаше, пожелавам по наследство и вие да го имате, дано, така като ви гледам, сте наследили от баща си много черти от очите надолу. Самите очи него бяха друга форма. Не изглеждате толкова така весел, колкото него, обаче ако поне имате 1/10 от неговата самоирония и бръстум, значи, че повещане ще оценят какъв човек сме загубили и какво наследство оставил. Завиждам, че такъв син е възпитан. Благодаря ви, Григоров се казва. Много ви благодаря. Не знам точно какво мога да кажа, освен благодаря. Наистина това е баща ми доста... Нека да спрем 5-10 минутки, за да все пак темата браво да засегнем, защото това е един сериозен проект, както не се казва. А това проект ли е или отдолу идва? Има ли някакво финансиране? Той е толкова с... Грант има ли? Няма никакви такива финансиране. Финансираме си го ние и някои фирми, които ни помагат и всеки е добре дошъл да помага, защото имаме ужасно много нужда. Кои сте и какво направихте, да кажем? Значи аз споделих идеи с приятели, които споделиха с приятели, които споделиха с приятели и реално това беше само една идея в началото. И в един момент един от приятелите вика, дай да го направим такова нещо. И аз викам, що не? И се обединихме, искахме да бъдем много еднакво за всички. И в началото има 6 човека, които участвахме. Приятели, които имаха фирми за чистини и други най-различни, помогнаха финансово и започнахме с едни дребни неща с уебсайта. Първият уебсайт, който беше трагичен. Сега вече имаме втори по-хубав. Хората ни пишат. И обикновено винаги отговаряме на неща, на които хората ни пишат. Значи, много хора се оплахаха от дупките в града и решихме да запушим дупки и така. Първият път бяхме много страхливи. Вечерта обаче държах да бъде всичко перфектно. Хората да имат каски, да имат зелени жилетки. По-добре от това, което града прави реално. И открихме, че има готови турби, например асфалт, които трябва само да се отрежат, да се сипат и с една машина да се тромбоват. В един момент нямахме машина, звъняхме и попаднахме на французен в Пловдив, който дава машини под наем. Като му разказахме, вика, ги вземете за уикенда, после ми ги върнете. Такива най-интересни неща. Значи това, което на мен ми даде най-много енергия, са едни истории, които трудно могат да се обяснят. Това е... Най-хубаво да ви дам пример. В един момент правим една детска площадка. Нищо особено, само правим паната за баскетбол, почистваме и Кръшака, където ми е почти родния квартал, зад Хитър Петър. Обаче в момчета, които са доброволците, които сме, има локомотивци с татуировки на локото и едновременно работят с фенове на Ботев. Обаче като това, което аз държах, всички да бъдат екипирани с тениски Браво Пловдив, всички да са еднакви. И фактически, като сложиха тениските, не са имали нито една вражда. Никой не се... Чак пат си казват нещо. Но мен ми изгледаха сълзички, като виждам, че хора от Ботев могат да работят с хора от Локото и да направят една площадка страхотна. Просто невероятно.
на една друга акция в почистването на Лаута. Например, дойде един много богат бизнесмен, който не искаше да бъде сниман, не искаше това. Дойде с жена му, с дъщеря му, която беше мъничка, и които дърпаха дървета и носиха дървета с другите, там не знам колко бяхме, 40 или 60 човека, рамо до рамо с другите. Охраната му стоеше надалече и просто искаше да научи дъщеря си какво трябва да направи за Пловдив. Искам да кажа, че има все още такива хора невероятни в града. Има ги. И това дава една енергия да продължаваме да правим неща. Започнахме реално някъде около 10 човека. На последното ни събрание бяхме 400. И се надявам да станем все повече и повече. И, например, в една друга акция имахме за инвалидите. Значи идеята за инвалидите беше ми дошла от майка ми. Майка ми в момента е в старчески дом и има сменено коляно, ханш, въобще бързо се уморява и от старческия дом исках да закарам до центъра и открих, че повечето места за инвалиди са заети от хора без никаква инвалидност. И тогава реших да направим една кампания за местата за инвалиди. Може би сте ги видяли, поне хората, които са инвалиди, ги знаят по. Ако взимаш моята инвалидност, моето място, взими моята инвалидност, това място не е привилегия и те подобни текстове направихме. Едни съвсем обикновени листови, които ги пластифицирахме и ги завързахме с такива опашки. И в момента на всичките места са свободни, ни паркират повече хора. Това беше много чудощо. С колко? Това не е струвало даже и 20 лева, дето се казва. Беше голям ефект и сме много доволни. Една жена се обади, лично на мен писа да благодари и вика, много бих искал да ви помогна, самата аз съм инвалид. С какво да ви помогна? Аз си обяснявам, госпожо, вие ни помагате само морално толкова много, само дете ни казвате мерси, това е напълно тотално. С още повече енергия за другите неща, които трябва да правим. От утре започваме един арт-маратон, огромен, в който ще има най-различни неща. Това е в нашия уебсайт, може да го видите. Видя го. Така, след като сте поне 400 души, вече ни ви ли ухажват политици да кажат, дайте тук да са... Да, тук от 2-3 дена доста ухажват. Сериозно? Да, ухажват. Ухажват, но не знам, ако някой забележи логото на Браво Пловдив, ще ви стане ясно, че вътре има много цветове. И ако Браво Пловдив иска да направи нещо, е да обедини хората, не да ги разделя. В момента всички тия партии разделят ужасно много хора. Моята цел е да обединим хората, а не да ги разделяме. Така че ние трябва да отидем към партиите, те да дойдат към нас, ще е по-добрата версия. Те трябва да направят по-към нас. Знам, че особено това, което го казвам, но... И аз така разгледах сайта и не видях нищо политическо или издаващо някакви политически позиции. Това, което не искаме е да направим града по-хубав, по-уютен и по-равен за всички. Това е хубаво, ма си викам, с какъв акъл го правите, след като всяка от тези дейности някой друг трябва да я свърши, има и пари, и се делят пари. Отделно проектчета и така, вие сте тръгнали да вършите на другите работата. Да. Най-интересно, че свършваме повече работа без пари, това е а другите имат пари, пък нищо ни вършат. Мисля, че тук има едно нещо. Големите партии, като ГЕРБ, ПП, БСП, централите им са в София. Всички големи решения са от София. Нека си говорим. Нека да сложат който да е кмет в Пловдив. Той ще ви обещае да ви оправи детската площадка пред вас или игрището, детското игрище. Ще го планува, ще направи всичко. И в един момент това, което ви обещава, не може да го свърши, защото ще му кажат, парите от бюджета за площадката ги прехвърли за еди кой си стадион или за някой друг проект. Фактически, те са тотално зависими от София. Това е най-тъжното, че Пловдив е тотално зависим от София. И плюс това нямаме някакво регионално развитие. Имаме концентрация на всички енергии, финансови и други, към София. Сега на това място са седели през годините сумати и кандидати за кметове, с които говорим за така наречената децентрализация. Така аз като стана кмет или депутат, ще ви като седнат на стола и забравят. Да ни кажа кой кандидат, че отново е кандидат, вика, не, това ми е номер 1 идея.
И няма как да го направят. Стана депутат, викам, какво стана? Бойко каза по-нататък. И край. Точно за това говоря. Не, че искам да ги критикувам тия партии, но който и да изберете, той няма да отговаря на това, което, например, ние се борим. Пловдив преди всичко напред. Преди идеализъма даже. Преди дали сте социалист, дали сте гербаджия, дали сте ПП или там, което и да е, даже и възраждане. Пловдив трябва да върви преди това. Това е най-важното нещо. За нас, ние сме може би ни романтици, идеалисти, но за нас Пловдив е най-важното нещо. Преди всичко. Всички така говорят, да, всички не ходят по улицата. Аз ходя всеки ден до Типето, срещам хора, като разхождам кучето, минавам главната всеки ден. Мен ще ме е срам, ако не изпълнят тия работи, които те ги обещават. Но как да се изпълнят, ако шефът ти е в София и ти каже, няма тия пари, ще ги ползваш за друго. Няма как да стане. Тъжно е, но трябва Пловдив да има повече мощност. И да бъде организиран и командван от пловдивчани. Както може през античността. Другия проблем е, че малко познаваме античността и възраждането и така. Изкушавам се една идея да ви дам. Тя е много елементарна. Аз водя борба 2 месеца, но никой не ме чува. Откакто започнаха ремонтите около гарата и спирката в посока изток, автобусната, на която минават поне 10 автобуса, и я преместиха пред вратата на гарата. 2 месеца никой не слага една табелка. А вие като правите табелки, напишете, тук е спирка, тук спират еди кои си автобус. За нас е елементарно. И ги налепете, или даже пишете, тъй като никой не иска да ви информира, ние от Браво ви информираме. Както баща ви направи бас един ден, аз го хващам също. Ето. Значи аз доста чакам там. Хайде, горе-долу пловдивчани разбират за... Идват софиянци. Ви какво е това? Спирка ми. Това е те спирка. Те ни се смеят вече. И 2 месеца никой не иска една табелка да сложи. Ситуацията. Мен ми идват приятели от София и не могат да влезнат в Пловдив. След Аленмак се забивали наляво, надясно. Ако влезнат от страната на Кършака, също е проблематично. Да не говорим за гарата, въобще от всякъде. Мисля, че малко объркаха с това, че дадаха на 2 фирми и не могат да контролират строежите. Но трудно се контролира, да? Вие знаете защо, сега няма да го коментираме. Та идеи много има. Когато започвате някаква акция, обаждай се да я огласяваме тук. Как човек може да стане ваш член ли, самишленик ли? Значи в сайта ни bravoplовдив.bg там пише. Да, Браво Пловдив. Може да го дарите и във Facebook, имаме страница във Facebook, в Instagram и в нашия уебсайт. В самия уебсайт има формуляр, може да се запишете, може да сте активен член, може само да ни поддържате, може да ни помогнете и финансово, вече си имаме и банкова сметка, може и с труд. Най-скъпото нещо е труда, между другото. Много хора си мислят, че парите са най-важното нещо. Не, най-важното нещо е труда и помощта. Защото, например, сега искаме да направим една акция за почистване на Типето, до радиото, горе, до кулата, понеже е трагична ситуацията, започва да има много графити. Оня ден, като бях, имаше изпринцовки, какво ли не, и колкото... Това е за счупения прозорец. Се чупи и се почва все по-зле да става. Искаме да направим една акция огромна. Намерили сме продукти, които да могат да махнат поне горе, които са графитите. Той има машина в чистота. Да има. Защо не го направят? Чистят. Казва, чистим, те пак ги рисуват. Значи, вътре аз говорих с кмета на район Централен. Той ми вика, може да помислим нещо заедно, но ние там нямаме машини, които да се качат догоре. Аз се викам, хора, това съществува в чужбина. Взимат коне и с коне ги вадат дървета. Или ги режете и после на части. Но има конеца за това. Искам да кажа, че имаме коне в Пловдив, слава Богу, и каруци все още. Има. Има, в някои махали има. Така че може да влезнат в акция. Не са ги още унищожили. Не са. Здравейте. Ало. Нямам се, че втори път се обаждам. Наистина това е невероятно, което сте направили. Погледнах го сайта. Браво. Но нека да кажем нещо друго. Съвсем не е вярно, че общината и кмета не може да направят площадка. Не само вчера дадаха 35 милиона в
въпреки, въобще не, 35 милиона от нашия бюджет, за да купат една земя, която с Костов сме работили. Говорихме за това, говорихме. 35 милиона. Те взеха решение и централите на партиите... Ало? Да. Централите на партии бяха против. Пловдивския панаир, точно обратно. Всички партийни централи бяха против и тук в Пловдив се взеха решения. Само че за 300 милиона. Буклуджийската афера, също централите на партии и правителство беше против. Тук се взеха решенията за 470 милиона лева. Каква децентрализация? Напротив, да не говоря за това, с което с Костов писахме питания за кой беше форума и така нататък. Напротив, огромни възможности има в Пловдивската общинска администрация. Не площадки, с милиони. Обаче контрола е много малък и налъжат тук, че няма ли право да взимат си от един в бюджета и слагат в други. Не им пука, защото няма опозиция в Общинския съвет. Няма такъв човек като Костов. Благодаря много. Това е Имаме малка различност, но горе-долу отиват към едно нещо. Все пак има нещо общо едното с другото. Но там вече може да говорим за корупция, която е съвсем друга тема. Между другото, дали сте проверявали детските площадки, колко излизат общинските? Това, което ви правите без пари. Значи, сега ще разказа за две площадки, които едната беше, мисля, че едната в момента, с която говорихме, точно под Бунарджика, задната част, до църквата, където бяха тенис кортовете. Има една площадка изоставена. Имало едно време заведение, човек от заведението се грижил за детската площадка, прекратили са му договора и всичко е изоставено за няколко години. Тотално трагедия. И една друга площадка, която беше в Каршака. Значи в Каршака, когато решихме да я правим, от общината ни казах, че с една седмица една фирма ще оправя всичко, да ни започваме въобще. Това беше преди 3 месеца или 4 месеца, все още нищо не е направено. Една фирма е взела 20 или 22 площадки за правени, но нито до сега не са направили още една. Надявам се този месец започнат да ги правят преди изборите поне. Те бавят заради изборите. Може би да, не знам, но все пак парите им са дадени и те още нищо не са направили. Значи за другата площадка също по същия начин разубедиха, че пак една фирма така ги е взела, може би е същата фирма и че ще почна другата седмица. Това беше преди един месец. Аз си спомням, пред нашия блок в Тракия има една площадка, която беше поразнебитена и точно преди изборите я направиха и се появи табела. Беше ремонтирана по време на управлението на... Без коментар. Здравейте! Чест и почитание, господа. Истинско удоволствие е да се слуша такъв разговор и с такива идеи въобще и така нататък. Аз имам два въпроса. Първо да кажа, че и аз съм работил с баща му и с леля му също, така че имам някаква такава връзка, да кажем, извън телевизията. Но двата ми въпроса са: първо, има ли нещо гнило в Белгия и каква е разликата между Белгия и България от времето на Балдуин до днешно време? И второ, което съм любопитен също, кой набор е Веско, защото аз имам син с подобни характеристики, съм любопитен и с подобни идеи. Живи, здрави и успех! Добре. Благодаря ви много. Първо набора отзад напред, ако не го криеш, нали? Не, въобще. Роден съм на 31 декември, точно нова година, 1971 година. И цял живот съм лъгали с един подарък. 3 в 1. Честит рожден ден, честита нова година и честит имен ден. Но бяха хубави подаръците все пак, да? Не мога да кажа. Така, сега кажи нещо за Белгия. За Белгия мога да говорим, трябва да направим доста емисии. Все пак. Белгия е интересна държава, много интересна и много близка до България. С много точки в историята. Като започнем от антиката до сега. Знам, че като казвам антиката, много хора се очудат, но когато бягат келтите и Александър ги гони от тук, едно от тракийските племена се казва Белги. И по-нататък това племе, ако видите стари карти, обхваща една част от Франция, една част от Белгия,
огромна територия и белгите са, както казва Цезар, най-храбрите, които е срещнал. Така че може би белгите идват от България, от териториите на Тракия и са тракийци. Можем да направим наистина едно предаване, защото и с келтите сме говорили за баща ти, който казваш, аз съм тракиец, а не съм българин. Не, ние сме тракийци, ние сме 60%, 80% генетично, това, което показват изследванията, сме си тракийци. Това, че имаме българско подсъзнание, може би е много хубаво нещо, не е лошо, но не трябва да забравяме откъде сме дошли все пак. И най-важно, нашите тракийски герои са толкова познати в чужбина, като Орфей, Дионисос или Спартак. Спартак е невероятен герой. Трябва да се гордеем навсякъде с него. Това е човек, който се бори срещу цяла империя. И то в апологията на империята. И то с невероятни генерали отсреща. Така че за мен Спартак просто няма втори като него. А Орфей ражда история, религия и толкова много неща. Може да видите мозайки чак в Марокко с Орфей. Баща ти упорито защитаваше една теория, която някои наричаха съмнителна, че Орфей е пловдивчанин, нали? Много добре знам тази теория. Да, има резон, защото когато обяснявате, че са му хвърляли главата отгоре, са търкулнала, паднала в реката. Реката минава точно под тепето. Има много голям резон за това. Сега, ние сме побратими с много градове и с Окаяма. И окаямците ни подариха една статуя в градината, не знам дали знаеш, на един приказен герой. Моморо ли беше, къв беше. Да. А ние вместо да им подарим Орфей, Христо Ботев. Сега нищо против Христо Ботев. Ма какво е Христо Ботев за японците? Друго мислене имаме. Орфей е много интересно, защото култа на Орфей все още го ползваме в различни други религии. Значи има остатъци от Орфей даже в християнизма, в ислама, в дълновиците, там, които ходят на Тибето. Значи продължаваме да защитаваме теорията, че Орфей е наше момче. Напълно. Не, то няма как да го защитаваме. То го пише, гърците са го писали. Няма как да го отречем. И че Свети Ерм трябва наистина да е патрон на града, също любима тема. Това е любима тема на баща ви. Там няма да влизам много. Ще му остава за него. Здравейте! Здравейте повторно. Извинявам се. Здравейте. Всъщност тези племена, за които говори вашият гост, се наричали бълги, а не белги. Да, аз го за белгийски, само че по-нататък в... наречие, гласният звук не е понятен и той не е изговорим. Точно. Той е преминал в Е. Така че тези племена наистина се наричали бълги и оттам все повече, включително и писмени доказателства, има на хипотезата, че днешното име на фалшивата, бих казал, държава, Белгия, идва именно от тези племена, които са били някакви наши разклонения и които фактически са дали името на тази държава, както и германското племе Франки е дало името на днешна Франция. Благодаря. Да, това е точно така. Така, само че аз го казах малко по-белгийски, затова да е по-лесно. Напълно е вярно това, което казах. Плюс това много често племената в различните писмености ги произнасят по различен начин. И са чели също по различен начин. Здравейте! Здравейте, господин Костов, здравейте, господин Петър Мишев ще обажда. Искам да кажа на това момче, че баща му беше един... Той не е расист. Той само говореше хубави работи за мълцинство, за циганите. Винаги е хвалял, винаги говорил хубави за тях. И той е човек, който рядко такива хора, с които са работили край него, супер отиви и говорил сам за тях. Нека вечер. Добре. Благодаря. Така, имаме още 5 минути. Нещо по-браво или казахме основното? Ами основното го казахме. Много бих искал все повече и повече хора да дойдат към нас. Това, което забелявам, че напоследък има доста и възрастни хора, които искат да помагат, макар и с нещо малко. За нас е гордост. Колкото сме повече, толкова по-добре. Някой път е само да дойда да държат флаерите, защото гледаме винаги всяка една акция да бъде с маркетингово, с реклама до тази акция, за да може другия път да сме повече.
защото всеки път... Добре, пускайте и при нас Добре. Информация. Ние всеки ден 2-3 пъти дъвчим. Има и нещо, само да добавя, нещо много важно. Ако имате идеи, нещо, което може да направим, също споделяйте го с нас. Ние всеки път сядаме и го решаваме общо. Събираме се, като да кажем, събрание или нещо такова и решаваме кои проекти може да ги направим, кои не може. И всеки проект решаваме. Не махаме нито един проект. Има също така проекти, които не сме ги сложили в сайта, които са много лични. Например, имаше едно момиче инвалид и беше едновременно беше излезнал от сиропиталище. На 18 години имах тя с количка, държавата й беше дала апартамент, но апартамента нямаше нищо. Ние помогнахме да се обзаведе хладилници, пирални и тем подобни, но това е нещо, което е много лично и там не може да правим реклама за това нещо. Искам просто така го споделям, но пък ни дава голяма енергия да правим други неща. Искам да кажа, не се срамувайте да ни дават и неща, които са особени или... Ние ще решим дали може да го свършим, дали ще имаме силите да го свършим или възможностите. Ако трябва, ще намерим и финанси, ако е нещо по-сложно, ще потърсим, ще почукаме на различни врати, ще се помолим, ще измислим нещо, но общо взето опитваме се да реализираме по-големите, повечето от случаите, които ни пишат. Сетих се на любопитна история. Едно време, като бяхме повече хора и ние решавахме и лични проблеми. И идва един бивш затворник, спи на улицата, помагайте. Намерихме му общинско жилище, работа, облякахме го. И той вече така и последна среща да подпише за жилището с една общинска чиновничка, така хубава. И той вика, без всичко свърхихте, ако може една женица да ми намерите. Викам, с такива цици. Викаме, това вече. Това вече не може. Предпоследен зрител. Ало? Алло? Да. Господин Тодоров, мога ли да поставя на господин Костов един малко по-страничен въпрос? Кажи. Господин Костов. Да, здравейте. Аз съм работил дълго време в Англия и 5-6 години началник ми беше французин. Главният менеджер беше французин. И не мога да се обясня защо французите имат едно подигравателно отношение към белгийците. Сега не са убедите нещо, обаче наричат ги картофи. Добре. Що имат подигравателно? То винаги е съществувало в различните държави, съществували. Те, например, се подиграват с швейцарците, подиграват се с белгийците, но винаги се подиграват не нещо трагично, нещо смешно. И белгийци също се подиграват с французите, не е само едните с другите. В двете страни... Както македонците с нас, па ние само, че господин е слушал французина, не е чул белгийци, които се подиграват с французите. Шведи, финландци също си имат фолклор. Да, Италия е пълно с севера и юга. Ами югът. Колкото иска. Последен зрител. Ало? Здравейте, господа. Здравейте. Господин Костов, много се радвам, че съм последен, тъй като от тези навлици, които до сега ви се обаждаха, нито един не ви познава, когато бяхте на 12, 13, 14 години. Едно кадрокосов клапе. Очудвам ли бе? Не. Няма да ви очудвам, тъй като сте израснали пред моите очи. И в тази стаичка, където сте работили с бащата на Манол Пейков, майка ви. Тони Пеева, нали така е? Да, точно така, да. Така ли е? Така е, да. Така че мога да ви кажа, че ви познавам от много преди всички, които се обаждаха. И това... Да, съм бил само, че на 10, не на 12, защото на 12 вече бях в Белгия. И една молба към вас. Да. Когато идете на свиждане с майка си, я поздравете от третия участник в тази стаичка, която издаваше вестник Транспортен зов. Транспортните работници. Точно така. Благодаря ви, ще ви се обадя може би и на сайта, ако може и телефон по някакъв начин. Благодаря ви.
Добре, силно. Днеска е много емоции тук в това предаване, поне за мен да е. Добре. Значи, обещаваме се след време да направим едно, може би... Аз много обичам да слушам за паралели между българската цивилизация и чуждата от такива хора, които интересни са, защото много пъти българите, когато са в чужбина, не влизат точно в между белгийците, остават чужденци. За да влезнеш в самото да ги опознаеш, може би трябва да отидеш като дете, преди пубертета, да нямаш акцент, почти да не могат да различат и да израснеш една голяма част между тях. В днескашно време става трудно, защото, например, българите в Белгия си комуникират всеки ден с близките, гледат българска телевизия, скайп, въобще няма чувство, че са в чужбина. Ходят си в български магазини, си пазаруват, даже пият минерална българска вода, девин в Белгия. А шкембе чорба има ли? Има. Има български заведения с шкембе. Бащата и бяхме големи любители. Да, знам. Така че много трудно, може би тези само деца, които израстват в чужбина в момента, те имат пряк допир да разберат самите чужденци, но това е много голяма тема, която може друг път да обсъдим. Добре, обещаваме се и друг път телефонна звъни, но времето изтече. Да благодарим на Веско, да пожелаем успех на колегите от Браво Пловдив и дано приносът им е и в промяна на менталитета на пловдивчани. Най-вече. И аз ви благодаря за гостоприемството. За мен е гордо да стоя на местото на баща ми. Довиждане. Довиждане.